В момента много ме влече, т.е. много ми е любопитен и искам да задълбая темата за консуматорския свят, за това, нали, ние как се отнасяме като хора един с друг. Просто такива някакси мои вътрешни проблеми и наблюдения и искам да ги изкарам навън, за да може някой друг да го погледне и да се замисли на темата. По-скоро може би някакси емоциите и личните... Не знам, личната ми история може би ме вдъхновява също така. Здравейте! Вие сте с подкаста ПОВ 6 гледни точки. Това е нашия проект, подкрепен от Столична община и галерия Б61, в който представяме 6 млади и много красиви български скулпторки. Гледна точка номер 2. Ива Дамянов. Здравей, Ива! Здравей! Здравей на теб и на всички, които ни гледат. Първо искам да те поздравя, защото ти си нашата гордост. Съвсем скоро, миналата седмица, ти беше участник в първия панаир на изкуствата София Арт Фейер, където представи една изключително интересна VR инсталация, която беше нещо невероятно, запаметяващо. Така че честито. Благодаря. Радваме се за тебе, че се развиваш в най-различни сфери. Но моят първи въпрос е все пак: как се срещна с скулптурата? Когато бях в гимназията и трябваше да избера специалност, всъщност много леко се бях докоснала до нея, но също както бях в гимназията, много рисувах и ходих на вечерен акт и преподавателя, който води вечерния акт, е скулптор. И още тогава, нали, почнах да забелязвам от талант, не знам, 3D виждане, как да го кажа, че имам някаква заложба в тази сфера и тогава си казах, че това е един много интересен предмет, който може да ми помогне да се развия много като артист и да ми даде много знания в различни сфери. И си казах, че може би тази заложба не всеки я има и е хубаво да й дам поле на пластичното си виждане. Да, пластичното си виждане. Да, защото странно е, когато човек някакси се докосва до материала, пипа го, прави кръг около него. Друго усещането, отколкото двоизмерното. Да, и същевременно е много и готино усещане, защото изведнъж ти създаваш нещо, не е само двоизмерното, не е само да го видим така, може да го обиколиш, също така са много повече проблемите, които имаш да решаваш, нали. Много, много интересен занаят, защото буквално си занаят и така се срещнах аз с скулптурата, още в гимназията. Да. Какво те вдъхновява? Кои са твоите теми, които някак си искаш да разрешиш в изкуството? Може би по-скоро моите теми, нещата, които ме вдъхновяват, са по-скоро и социални теми, същевременно може би съм от артистите, които някакси имам нужда да изразя себе си и идеите си. В момента много ме влече, т.е. много ми е любопитен и искам да задълбая темата за консуматорския свят, за това, нали, ние как се отнасяме като хора един с друг. Просто такива някакси мои вътрешни проблеми и наблюдения и искам да ги изкарам навън, за да може някой друг да го погледне и да се замисли на темата. По-скоро може би някакси емоциите и личните... Не знам, личната ми история може би ме вдъхновява също така. Да, защото колкото и да се опитваме да очистваме изкуството от социалната тема и то да остане така прекалено чисто и стерилно, все пак ние не можем да не отбелязваме света около нас и да не третираме нещата, които ни вълнуват. Така че може да се каже, че все пак художника и социално животно.
Ами да, също така и според мен все повече ми става интересно това, че в съвременния свят, т.е. по-важни са идеите, отколкото уменията, които притежаваме с това да нарисуваме нещо или да пресъздеме като фотоапарат, примерно този стол. Мен повече ме вълнува по-скоро това да изразиме идея, да накараме някой да се замисли. Точно и това, че ние сме и социални същества и че може да си предаваме мисли, енергии и така нататък. Да. Какви материали предпочиташ да използваш или с твоята медия за изразяване на идеите ти? Ами, преди много работя в гипс и това е просто, защото аз съм много експресивна. Аз, за съжаление, най-ми куца умението, това да имам търпение. Аз просто идвам и музата, трябва да го направя сега и някакси много се потапям в самия процес и харесвам медии, които много бързо и лесно улавят това, което искам да пресъздам в пространството. Нещо, което е по-бързо, по-експресивно. Ами да, в края на краищата човек трябва да следва своя характер, своето вътрешно аз. И ако ти е нужна бързина, съвсем нормално е да търсиш бързата медия, а и гипса е нещо много, много добро за скулптурата. С какво те обогати нашия проект? Провокира ли те с нещо? Смяташ ли, че е положително да си участник в подобен тип проекти? Разбира се, че мисля, че е положително. Това е един проект, който всъщност първо го имаше, нали, тази мисъл сега какво ли ще бъде, после индивидуално ли, после нали, всяка пък тръгна на някаква различна посока. Също така ние се обогатяваме една друга, кой какво е направил. Също аз доста дълго време всъщност търсих какво искам да кажа, защото това общо взето аз го виждам като една възможност като млад артист някой да ти даде поле за изява и ти да отидеш там и да кажеш това ми харесва, това съм аз, това е моето виждане и аз много силно сграбчих тази идея и всъщност доста по-късно ми дойде самата идея за работите, които са на изложбата, защото доста дълго търсих темата, която искам да захвана и да изразя. Все пак вълнуваш ли се от срещата с публиката и смяташ ли, че е важна тази обратна връзка с нея? Разбира се, че е важно, защото ние, авторите, без нашата публика сме, няма как да се изявяваме. Също времено винаги ми е било много интересно. Чувала съм какви ли не мнения по моите творби, които да кажем, имам един релеф, който е куче, пък колкото хора дойдат, виждат птици, тигри, какво ли още не, някои хора. Така че винаги е много интересно да видя това как публиката възприема творбите и всъщност за мен това е може би най-интересното, защото това е една обратна връзка с това ти къде се намираш и дали достигаш до публиката. Дали тя в един момент се явява с автор на художниците и на артистите и това е всъщност хубавото. И в края на крещата този свят на изкуството не трябва да е затворен между стените на художническото ателие, а трябва да се докосва до зрителя. Да, както казва един преподавател в академията, ние трябва да се научим да се излагаме и това е много важно и не трябва да пазиме творбите си само за нас. Да, този егоизъм и този страх да излезеш навънка трябва да бъде преодолян и затова е добре младите артисти да контактуват с публиката и наистина да се излагат. Да. Беше ли ти странно да се съберете отново шесте след известно време извън ателиетата на Художествената академия? Разбира се, че ми беше много интересно, тъй като ние се познаваме от доста дълго време, но се в учебна или академична среда, се да правиме задачи така, да
поставени от преподавател, докато сега сме си ние. Това сме, нали, като артисти, ми е много любопитно да видя коя какво е хванала. Всичките сме много различни усещания и винаги съм много любопитна да видя какво са направили. И мисля, че всичките сме наистина много различни и с много различни качества и усещания. Това беше и голямата идея на проекта, да са 6 гледни точки, да няма единна тема, а всяка една да намери своя канал, по който да предава послания пластични. Така че ще бъде интересно и изложбата, която се открива на 1 ноември от 18 часа в концептуално пространство Дом, които са наши партньори по проекта. Смятам, че ще бъде едно много интересно и богато събитие, така че очакваме публиката. С нетърпение. И аз мисля, че ще бъде доста вълнуващо. Да, имаш много възпитано куче, което е активен участник в проекта. 6 гледни точки плюс една трета.